Приятели, отиваме на морето! Ей, бързо кара да не се съобразява, човек. Айде, след малко сме там. Приятели, часът е 4 без 7. Не съм си лягал и чакам всеки момент и че компания да дойде да ме вземат, защото тръгваме на къмпинг. Това сме ние. Мога ли си ли попал? Но тръгваме. Тръгваме. Браво. Някой още не си изгубил. Важно, са хидратирани. Изгубли кърпи, тук ли са? Да, панските. Нуар, къде е? A few moments later. Нуар, ще пазиш ли? Нуар. Приятели, добре си поспах 5-6 часа неусетно, стигнахме почти до морето и първото и много важно нещо, човек да се запаси с качествени домаци. Всичко, всичко си взима и... Каквото предлага заведението, всичко си взехме. Магазините вече там няма място, добре. Това вече ще е прекалено. То ние доматките май ги понатиснахме там отдолу. Качествени домаци гарантират за добро прекарване. И студента ракия. Имаме къща, имаме ракия. Къде да седна? Ние кажете ли ми къде да седна? Ето, искам такава шапка. Защо за мен няма такава шапка? Нори, приличаш на голямото пиле от улица Сезам. Защото Нори се е подготвил. Аз запиши глазът. Доста хубав, доста какво се виж. Добре. Аз друг вариант имам ли няма? Взе ли си шапка? Взема нормален. Суета, приятели. По принцип плажа е там в ляво. Етап шапката ще отпадне. Така че това е едно нещо, може би без което може да се оцелее на къмпинг. Но ми се искаше да е сламена. Дали ако ме следете ли ми мисълта? Следете ли? Качвам се. Айде предината пак! Вече обиколихме няколко километра по ивицата, ето по този път, за да си намерим достатъчно добро място за къмпинг. Тук е местенцето. И е точно срещу плажа. И много важното, има къде да си запалим огън. Йей! Започна да се гърми обаче, което не е много яко, така че така или иначе първото и най-важно нещо е да си разпънем палатки. Пинг, готов! Сега, нашия кемп вече е готов, нека да ви покажа основните части от него. Там е моята палатка. А да, това вече го показах. Палатката на Ицо. Аз забрах да кажа кои са нашите главни герои днес. Краси,
Нуар. Той пази. Аз. Станимира. Ехо. И главният виновник за това всички да сме тук. Ицо Дечев. Това твоя свитер ли? Да. Не си. Много мил. Имаме огромна тента, масичка, столове. Сега искам да покана Ицака нещо, което му казах, че се гордее с мен. И аз не съм въобще къмпингар, не хода под много под... Само с Ицака хода на къмпинг. Аз само с Ицака хода на къмпинг. Най-важното нещо. Как се казваш това? Нуаро забавлято. Забавлято. Чай само нещо, брат, познай какво има тук. Нощче. Да. И такова, две в едно. Да, сега ще покажа на всички, на цяла България, на всичките 10 човек, които ме гледат. Мамо, виж какво си купих. Чакай. Прибори за къмпинг, уважаеми приятели. Величка, нож, лъжица. И може да прави така. Как ставаш сега? Оп, ело. Дете се вика, сядаш си, ядеш си, чекирики. Много е важно. За да оцелеем на къмпинг, да се приготвим с... Какво? Направо в окото, разбира се. Направо в очите. Ето, Нуаро забавлителя. Мисълта ми беше, че... Какво ми беше мисълта? Мисълта ми беше, че наистина са важни тия неща. И Ицака се е подготвил с краси, зверски се подготвил. Имаме кафеварка, човек. Имаме магданоз, човек. В смисъл, има всичко. Так, кога да направим душа? Хайде да направим кръгче. Много хора, които не къмпингуват, казват: мас, как ще ходя там, къде ще се взема душ? Аз не мога без да се изкъпя. Ицо, има решение за вашите проблеми, скъпи момичета. Сега, с двете си ръце и неговите две, общо четири мъжки, силни, здрави ръце, ще създадем баня, която хигиенично да изпипваме телата си. Това не прозвуча добре. Не. По някакъв начин и сме си взели една 20 литрова туба, която ще се закрепим и тук. И малко по-надолу ще си сложим и сапунчето, примерно и тук отдолу, с гъбичката. И ще напълним. Имаш си канелка. Да, 13 лева. От надежда. На цената от 13 лева получавате удобство за вашия къмпинг. И после ще направим душа, така ли? Да. Добре, чай ви им казвам, че помогна. Нашият душ вече е готов. Ето как сме го качили. Сложили сме въженца, за които ще сложим завески. И ето от тука, както виждате, ще си тече водичката. Колко сладко. И това е. Знаеш колко въздух влиза, бе? Тук със слънце. Просто не съм надува нещо яко е тук. Мисля, с цяло тяло помпя, бе, братле. Приятели, не знам дали избързах с кемп тура, но вече към него е добавен най-важният елемент. Хамаци. Отзад има още един. Отзад е целият кемп. И вече си хапнахме и пихме коктейли. И сега нещото, за което всъщност сме дошли на този къмпинг. И то е... И то е... Палиш огън. Ко? С камък.
Искаш ли да пробваш със запалка? А, не се бях сетил, че може. Без това си прочупих пръстите. И така, приятели, нашият огън в кемпа вече гори. И с това сме покрили всички точки от наръчника на къмпингуващия. Така че всичко необходимо за правилно оцеляване в кемпа и изкарване по перфектния начин в къмпинг вече е на лице. Надявам се тия точки да са ви били полезни. Колкото и ще го видя този клип. Но истината е много проста, че за да се прекараме добре, имаме нужда просто да сме на правилното място и най-вече с правилните хора. Благодаря ви, че гледахте този клип до сега. Последвайте ме в Instagram, абонирайте се за канала ми в YouTube и ще се видим отново съвсем скоро. Чао! Та-дам! Пада! Малко да. Аре, имам тук да снимам сцена. Това е.